Здравейте хора, аз съм Гогата, вие отново сте в канала Гогата Гейминг и в днешното видео ще разгледаме докъде стигнахме в Brawl Stars Championship. Както виждате, направихме доста победи, но все пак направихме 3 загуби и в това видео ще разгледаме игрите, които ни изхвърлиха от турнамента. Първо започваме с реплейте и аз ще обяснявам по време на тях. Две бяха на хайст, а третата беше на баунти. Сега ще разберем заедно какво се случи на тях и защо точно те ни изкараха от турнамента. Гледайте до края и следете видеото. Започваме с, разбира се, последния реплей, който... добре, всъщност... Да, ето. Реплеят се пак започна. Да, ето е играта. Както виждате, това е техният отбор. Бул, Емс и Ероса. Нашата Пени влезе от клоус рейнджа на Росата, което беше много тъпо. Значи хора, това е много, някакси много тъпо, когато, примерно, вие сте Пени и да позволите на Бул да ви скъси. Имам пред, буквално вие трябва да му скъсявате, не да му скъсявате, но да го държите на дистанция от вас, за да може той да не ви скъсява. И тук обаче в нашия отбор стана точно обратното. Всеки си влизаше където просто му падне и за по-малко от минута те просто ни размазаха и това беше края на играта. Кулата ни остана на 13, сега Бул можеше да се метне, но той не пожелава, обаче все пак за това си има други хора. И тук кулата ни остана на 1%, а именно на 144 хелт. Възможно ли? Разбира се, само в Гогата Гейминг. Както видите, само в Гогата Гейминг може да видите излагацията на другите, как отпадат от турнамента и гейм овър, разбира се. Продължаваме с следващия, който отново беше на хайст и отново загубихме. Вижте защо. Аз играх Колт, имахме Джеси, както и Елпримо. Елпримо беше брат ми, виждате слабака. Той играеше с мен през целия турнамент и стигнахме почти до края, хора. Почти до края стигнахме и бяхме близо до голямата награда от 1 милион долара. Но за жалост това просто не се случи. И просто и аз не знам защо, но беше гадно, защото имахме надежди. Просто мислех, че ще победим поне в този турнамент, но не. Но, хора, има си и добра страна. Още в понеделник аз ще си отворя и бигбокса, и мегабокса от сезона, а нямаше да го направя без чемпионшип. Освен това, отворих толкова бигбокси, колкото не бях отварял до сега. За жалост не се е падна Санди. Или пък някой... предпоне... Ще да се радвам и на Спайк. Аз съм мил човек, за това бих се радвал и на Спайк. И на Крол също, но не и на Макс. Според мен, хора, двата нови героя в Brawl Stars, това е много стара тема, обаче двата нови героя в Brawl Stars са просто трагични с една дума. Само Би е малко по-добра от Макс, поне това е моето мнение, и за Star Power и като цяло за геймплей, макар че Макс има 4 удара. Тя е нещото по-слаба 8-бит, или по-слаб 8-бит. Просто мисля, че ще бъдат нещото Сани 2.0, но не се увличаме повече. Ето и тази загуба, току-що разгледахме. Скина за 150 джема, пести джемове се нарича, както и аз пестявам за Сали Лион. Надявам се скоро да го дадат в шопа, макар че за сега съм без успех. Защото, както виждате, го няма. Продължаваме с последния реплей и като цяло последния за това видео. И той беше на баунти. Тогава мислехме, че само тук ще ни спрат, но това не се случи. Както видите, и тримата се разбрахме да тръгнем в този лейн, защото мислехме, че тук ще имаме по-голям късмет, обаче те имаха Макс Пайпер, която започна така. Виждате само как тя уби Роса отблизко. И то Роса на първи Стар Пауър. Съответно да се хилва в храстите. И то отблизко, хора. Тоест, те пуснаха някакви прота, а освен това, между другото за турнамента, дори да имате Power 1 Shelly, тя се счита за Power 10. И някой от вас може би няма турнамента, примерно тези, които са 0 купи, няма турнамента. И между другото хора махнаха целият Present Plunder заради този турнамент. Мислехме, т.е. не знам дали въобще ще го върна, защото все пак Коледа вече свърши. И то даже не беше коледен точно апдейта, по-скоро беше пиратски.
може би ще ще бъде по-готино на хора, ако беше Star Wars Update. Представете си, евенти в космоса, скинове на Дарт Вейдър, ще ще да бъде доста яко. Но те решиха да пуснат Pirate, защото Star Wars превзе буквално всичко, както и Epic Games, както и Fortnite. Направо не знам, хора. Сега тук опитахме се. Ама 18 на 1 трудно се оправя работата просто. Освен това, нашата Пени беше много зле, просто тя влизаше на всеки отблизко и не знам как очаква да убие Поко отблизко. Извинявай, Пени, но ти не си Гинес, или поне все още не си, но ако продължаваш така, едва ли ще си. И ето последните 10 секунди, как тук вече приключихме. Хора, това беше тотална доминация от тяхна страна. И с това завършва и днешното видео. Хора, ако ви е харесало, ще се радвам да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала с камбанката. Но преди това, поздравления на тези, които са преминали в турнамента и са стигнали до края, така че браво на вас, успех за напред и към 1 милион долара. Аз бях Гогата, чао от мен!